Ne. Продължаваме с Рубио-Лайо с нещата и преди Рубио-Лайо с мен трябва да продължим с Стар Гайда, нещата, които искам да покажа с него. Тук искам само председателите на се тук. Защо показвам само това и защо ще покажа за екзекюта? Защото това са нещата свързани с input validation и как той се отразява на вашия application по принцип. Сега, тук са дадени няколко примера. Първият лош пример е интерполация на текст, където реално това нещо е можело да бъде в единични кавички, т.е. можело да бъде така и да няма възможност да бъде интерполиран този текст. От една страна, трябва да гледате това като перформанс оптимизация, защото така интерпретаторът няма да знае, че това е стринг и в него няма нужда да търси име на промените, което е плюс. От друга страна, трябва да знаете, че тогава тук просто дори по някаква причина вие да смените този текст на променлива, това нещо вече няма да бъде интерпретирано. Което е, не знаете, че това нещо няма да бъде променено по никакъв начин. Сега, второто нещо е тук е така е, имате стринг, който по принцип няма double quotes и има интерполация, то тогава вие трябва този стринг да си го сложите в double quotes и просто променивата ви да бъде интерполирана и тук е така с идея с видовите скоби. Така да го оставяте, за да се вижда, че това е даден стринг и няма да се прави друга интерполация, освен тази променива. Така. Следващото нещо, ето е тук е така, имате множество линии, под множество линии се визира е този newline character, този newline character. Понякога е тук е така, също слагат някакъв newline character след променивата. И това нещо е ситуация, където бихте използвали Here document, това, което показахме на Баша, ако се спомнете, по-малко EOF. Имате подобна дефиниция, подобна дефиниция за Here document в Ruby, за да стане пределно ясно видимо, че имате няколко нови реда тук. Сега, тук е направен примера да е кратък и ясен. Трябва да ви кажа, че по-често това не е кратък и ясен, но това е един дълъг ред. Много дълъг ред, който не се събира дори на 1920 пиксела на една величина. Така че трябва да ви имате предвид, виждал съм подобни неща. Така, и правилният начин, когато искате да използвате процент интерполацията е, когато имате двойни кавички ето тук, реално имате променлива. Сега, ако тук използваме двойните кавички, така както ги използваме ето тук, реално трябва да изхейпнем тия двойни кавички, което вече ще наруши HTML визуално за нас. Това ще бъде паснат правилно от интерпретатора, но ще бъде нарушена визуализацията за нас като хора на ето вичете. Тоест, ние трябва да използваме този тип интерполация с процент скобичка, само когато вътре в стринга, който искаме да имаме, има двойни кавички. Така, и съответно това нещо е на един ред. Така, сега. Тук е така, къде беше... Стандартен regular expression matching. Сега, тук имате този казус. Това ще мачне до първия, не, грешка ще мачне, ако имате само поне, т.е. не само поне един матч, един character slash. Сега, тук трябва малко повече да говорим за regular expression-ите на Ruby, за което не съм готов, съжалявам. Но идеята е, че ви можете да направите regular expression match, т.е. това, което е в фигурните скоби се брои за regular expression. Обаче, проблема му е, че трябва да имате поне един slash character. За да можете да го направите това нещо
Добре, най-добрият вариант би бил да направите начало и край на този regular expression. И да му кажете, че имате това и някакви други неща, а нямате просто годния мачва един спейс. Един и повече спейсър в случая. Казва се обаче, че ние можем да мачнем. Това е грешно написано според мен. Ако искаме да мачваме една наклонена някъде си, ние можем да проверим дали имаме наклонената или да имаме, дали имаме спейсове. Тоест, ако стринга ни е наклонена и спейсове, ние можем да проверим за наклонената или за другата част, която може да е спейсове, може да е нещо друго. В годния случай ние проверяваме за спейсовете, защото не проверяваме за наклонената. Долния случай ето тук, проверяваме за наклонената. Проблемът обаче на този казус тук е, че точка на звезда реално мачва малко повече, отколкото си мислите. И ако имате долното нещо, примерно, долното нещо би било мачването от тази точка на звезда горе. Сега, тук е много десадно, защото точно тук чавката е долу, защото се значи това, което искате да значи. Обаче, когато правите regular expression match в if, трябва да ползвате главнова на козета. Ето и тия досадни неща в Ruby са направо убийствени за ежедневно тренировка. Така, процент хикс е execution с идеята, по принцип, тук казва, че най-добре е, когато използвате искате да екзекютнете shell команда, да го правите това с бактиковете, което е окей. Но ако на вас ви трябва вътре в бактиковете да има отново бактик, т.е. в shell-а да имате бактикчета, то тогава тях можете да ги ескейпнете или да използвате процент хикс интерполацията. Сега, това тук, първо аз ви казах, че на shell е лоша идея да ползвате бактиковете, заради това, че ако вътре имате още едни, трябва да ги ескейпвате и стане лъдници. Това, което може да направите, просто да направите да си използвате бактиковете в Ruby, а пък в shell команда, която изпълнявате, да сложите долу чрез пробички и вътре да сложите командата, така няма да имате нужда да изпълнявате процент хикс. Така, другите субституции ще ви оставя да си ги прочетете сами. Продължаваме нататък. Това би трябвало да съм го отворил вече и да разгледаме. Така, това е Security Guide на Ruby on Rails. Ще разгледаме няколко такива малко по-нататък в курса. Но ми харесва структурата тук, как се направи за Ruby on Rails. Първо сесиите, после cross-site request forgery. Ето тук искам да погледнем redirection-а. Сега ще го разгледаме това нещо. И тук има информация не, за admin частта на application, user management и така нататък. И имате отделно информация, какво трябва да направите за injection, за SQL injection, за XSS injection и така нататък. За различните типове, които може да направите. Така, unsafe query generation също искам да видим и environment security. Това са нещата, които ще разгледаме сега на бързичко. Така, Rails има вградена функция, която се казва Redirect. Идеята е много проста, да може да направите хедър за Redirect към друга страница. Сега, проблема с това нещо е следния. Ето код е тук, дефинира нашата функция, нашата функция legacy, която реално ни е root-а legacy, който е тук и така. Нашия application се казва site, имаме неговия root legacy, им подаваме някакви параметри и следващото нещо е тук и така, им подаваме host.attacker.com. Този хост е променлива, която ще бъде интерпретирана от redirect-то. Използва се тази функция, за да знае на къде трябва да се редиректне съответния request. Съответно, аз ако успея да пратя ето е този URL на,
някого и той го кликне, пак вече ще се случи, че той ще бъде, ще отвори нашия gleba.com, след което веднага ще бъде редиректна, Rails-а ще бъде толкова добър за нас, да редиректна база на бактерия на човека към нашия сайт, където вече ние ще сме под контрол на данните. Готовото от тази гледна точка е, че първото нещо, което ще се случи, е, че ако има някаква авторизация, тя тази авторизация ще се случи на example.com и чак след като този е авторизиран, базата ще бъде директно към новото място. Другото важно нещо е, че ние можем да пренесем данни на example.com към нашия сайт, за което ще говорим малко по-нататък с session hijacking и някои от другите атаки. Така, тя става по-лоцките нататък не трябва. Просто иска да ви кажа, че имате много лесен начин да хайджакнете браузъра на един човек с възможно вътре функционалност на вашия апликейшън, която е да редиректна. Освен Rails, повечето по-известни фреймворци имат някаква така вградена функционалност за редирект. И ако вие не... Грешно, нека да кликна пак на това. Ако параметрите, които подавате тук на вашата функция, която изглежда супер стандартна, не са добре валидирани, то тези параметри, заради маса сайманта, може да се използват да оверайднат глобален за вашия application параметър, като например Postgre. И вие да редиректните сайта на клиента на някакъв друг. Освен хостнейм, очевидно може да го използвате и за други неща. В случая на редиректо, това, което се вижда е, че вие реално нямате, не предавате промяна на хост. В този код никъде не се вижда хостнейм. Разбирате? Проблемът е, че атака може да го сложи това хост и вие не сте валидирали какви параметри може да се продадат на сам. Пак тук говорим изцяло за валидация. Не говорим за проблем с този код, ние функцията няма никакъв проблем. Самата функция за редирект е супер тривиална, няма никакъв проблем в себе си. Викането на тази функция, самото викане също няма проблем. Проблема е в параметрите, които сме подали така. И тези параметри, които не сме валидирали по никакъв начин. Ако точно по този начин го имаме, или представете си, имате просто много голяма парче код, 200-500 реда, и изведнъж някъде просто се стига до редиректо и параметрите, като използвате параметрите, които не са валидирани, се получава този казус. Най-добрият начин, който аз знам, за да си гарантирате, че винаги работите с валидирани параметри, е направете си функции, които валидират съответния input и винаги използвайте ваш си хеш, дикшенери и така нататък с тези данни, които вие сте валидирали. Тоест, във вашето хеше си прекопирате само неща, които сте валидирали. По този начин, ако в хеша няма съответната стойност, ми вие не сте валидирали стойността и не сте копирали. Което е много готово, защото гарантира, че вие или имате данните, които са коректните, или нямате никакви данни, което е окей. В повечето случаи. Така. Инжекшена. Тук се повтаря нещо, което вече за 6-7 път казвам. Трябва да валидирате, като правите основно whitelisti, а не blacklisti, поради доста причина, че изведнъж може да се окаже, че вашия blacklist не инклюдва чарактерите от новия чарсет, който сте добавили да поддържа апликейшена. Ако е whitelist, като не го поддържа, ще го хванете, защото още при първия ви тест, ще видите, че няма да може да мине новия чарсет. Обаче ако е blacklist, изведнъж новия чарсет си минава съвсем спокойно, защото изобщо не сте описали blacklistните чарактери. Така. Unsafe Query Generation. Сега някакви неща, които има в Rails, които не съм запознат, то Deep Munch, не съм запознат с него, но идеята е, че на тези параметри, които са ви дошли по определен начин в JSON-а, Rails ще направи малко валидация и освен тази валидация ще направи малко промени, което ще го. Тоест, как вие ще го достъпите и ще го виждате, този пълсен 0,
той ми става като пълсен мил вече тук. Т.е. транслейтва ми се JSON-а директно до правилния параметър в Ruby. Имате тук масив или масив с 0, това автоматично ми става като нормален масив вътре в Ruby. Ако по някаква причина получите такъв, който е валиден, това е валиден JSON, това нещо ви конвъртне обратно до празен масив, защото то си е празен масив. Не е празен масив, но в случая на C, където вече имате казус, но в скриптовите езици си е празен масив. Така, както виждате, всяка нова стойност трябва да се реплейсва и изчезва. Така, можете това, тази транслация да се изключите, като просто му кажете, че не искате да се случва този deep munch на релси. Сега, тук малко по-надолу, след Default Headers имаше... Защо? Unsafe Query Generation не видях. Така. Някъде дойде съм си сложил SQL Injection-ите. Rails SQL Injection. Rails SQL i.org. Значи това тук е... Как да кажа? Колекция на do's and don'ts. Какво трябва да правите и какво не трябва да правите и къде са се намерили подобни неща. Значи, ние сме свикнали, когато пишем SQL, да очакваме някакви подобни неща. Сега, като тази осмислица е тук, не е валиден SQL. Сега, това нещо, реално, е тук е така цялото, е SQL, който реално може да мине. Защо? Защото той е мръсил да потая. Да, така. Обаче това нещо се е случило да стане така, защото е тук на някаква колона. Ние сме му задали, е тук е така, това да бъде параметър, който получаваме от потребителя. Ето виждате ли, този H user своя name blog точка и запитая. H. Това вече е валидното, което е до тук. Това е нещото, което ние сме... Това е дошло от потребителя. Това е SQL injection, което му трябва при потребителя, да? Това е просто някакъв така, че мисля, ще направи query builder по такъв начин да работи. Защо някой ще направи такова query? Да, мисля, че просто мисля, че се поведе на... Директно на турката е едно. В... Може. Тук това атакуващия е сложен от това. Защо той е направил така, няма никакво значение. Можеш как смисъл с това как? Проблемът идва не от това, че атакуващия е измислил някакво SQL, което работи при нас. Проблемът е, че ние не сме предвидели SQL. Това, което се случва е, че ние сме му казали, тук забележете сега какво се прави. Тъй като казахме, че ползваме ОРМ в Rails. Тоест, ние не се билдваме, ние не искаме проекта, а то се билдва динамично за нас. Това, което сме казали тук е така е, калкулирай сумата от това, което е. Само, че това, което е, т.е. калкулирай сумата за нашия обект ОРМ, което реално ние е тази таблица Orders. И ние му казваме Calculate, му казваме тук, дай ми някакъв резултат. И сме му казали, че искаме да използваме сума, да ги събере. И сме му дали тия колони. Тук очакваме да са колони, което е нещо, което искаме да видим. Обаче, тъй като тези колони идват от Web Application и не са били валидирани, атакуващите на място на изнати колони, коя колона искаме да проверим, реално е изпратил малко по-различно нещо и генерира този SQL Injection. Това вече е SQL Injected от кое. Реално е тук е така, трябваше да имаме на място на тия неща цялото нещо. Трябва да имаме една колона или няколко колони са запетая. Ясно? Така, обаче вече като нямаме това нещо, той прави валидно query, ето му query. Как се случва това нещо? Тук имаме други SQL injection при
имейли. Само, че надолу трябваше да има един пример как се прави така, че да работи коректно. Секунда само да го видя. Добре, още. Айде. Както и да цъкам всичките неща и забравям кое беше. И това е същото. И обставам гайда. И това е същото. Идеята просто е, че имате параметризация на коректата. Имате параметризация на коректата и вие би трябвало да имате коректо в себе си и тук да има въпросителна, която не се случва с това време. И тъй като това нещо не е коректно направено, вече като query, първоначално в това време не се сетим, че там трябва да направи параметризация и да получава само колони. И вие имате SQL injection, който се получава. Затова вие трябва да направите валидация на всеки един input, който правите, дали е валидните неща, които стават. Което е много по-голямо проблем. Сега, Active Record, наколкото си спомням, сега може би нека лъжа, но наколкото си спомням преди 3 години, имаше възможност да направите prepared statement. Излично, когато създавате обекта, който вие вече таблицата, ордера с мен, както е тук. Когато създавате ордер с обекта, ордер обекта там, може да му кажете, че трябва всички query-та, които се изпълняват към него, да бъдат prepared statement. Тогава вече на мястото там, където ви е сум променливата, колум, където се пада, вече няма да се ползва input-а директно от потребителя, а ще се опита да се намерят тия колони, тези колони не съществуват, т.е. така. Именувана такава колона ще бъде, а не ще търсим името на такава колона, а не този SQL. Тогава SQL почва да върне грешка, защото няма такава колона. И което ще бъде щупено, всичко ще бъде окей. Можете да направите тази защита, не помня как се прави това нещо в момента, но така се прави, не? Много лема, може да го защитите. По принцип, аз лично предпочитам да не се пише, да не се ползва ORM, директно си напишете което и да си направите prepared statement с въпросителни и да му подавате параметрите. И освен това, пак казвам, дори при подаване на параметрите, т.е. дори при prepared statements, е възможно да по някакъв начин да ви се промени самото query, зависимо от как сте си го написали. Пред тази причина валидирате пак input-а, но имате по-малко вариации на този input. От гледна точка на това, че когато имате where клауза, имате по-малко неща, които трябва да проверите там. Така, това ви е с SQL Injection. Така, това искам също да отворим. Така, това е на OASP Ruby on Rails. Знаващо за мен, OASP за Ruby имат може да най-малко документация за security и там може да се поработи още на доста. Тук повечето неща са свързани с самия Ruby on Rails. Тоест, вижте, ето да видим Comment Injection, тук ми говори за какъв Comment Injection може да се случи, на нещата, които ви разказах, които вече са ясни, би трябвало да са ясни. Че може да еванетате систем код, че може да еванетате систем команди по този начин, по всичките тия неща.
Сега, това тук е много важно нещо, което пропуснах. На Open Learning може да го подадете като на първо, да пайпва директно към командата след това. Тоест, е тук е така, е този input или съответно командата да ви пайпва модално. Да, ако е този input, който се маркира, реално е променен, на която вие не сте валидирали, и атакуващия сложи пайп в началото или пайп в края, в един случай това ще означава, че вие пайпвате към тази команда, резултата, която команда може да бъде curl към сайта на атакуващия, или може да кажете, че искате тази команда да пайпне output-а си вместо файла, който се очаква да се отвори, което може да бъде съвсем спокойно KTTC pass server и пайп към вашия application. Тоест, това тук се надявам да го разбирате, че става въпрос за този пайп, който е много лошо нещо, което напълно беше за да го върши. За да си гарантирате, че такова нещо не може атакуващия да има такъв контрол върху Open-а, вие правите три-клаузен Open. Така, SQL Injection, ето го е тук, го пишеше така. Ето ви го, което така както се очаква, и ето ви го параметъра, който подавате. Готовото в една такава ситуация, че вие гарантирате, че това query ще бъде параметризирано, т.е. ще бъде prepared statement, и тук това, което подавате като name, защото не ви интересува дали има и някакви други параметри в този обект, не ви интересува какъв точно текст има в този обект, защото той ще се влезе като какъвто е подаден на програмата, ще влезе на базата данни. Няма да се явява ето като SQL. Така, сега искам се много приятно. Не. Така. За директите говорихме. Тук нямаше друго, което искам да ви разкажа. Тази документация, която е, ето това нещо е тук. Това е от call документацията, Ruby Security неща. Тя е много малка, тази страничка, реално. Само да зумаят на малко. Това, което ще видим тук, се споменава за Safe to Manimata, да си помислите дали тя да е ползвате. И след това Marshall е същия този Marshall, който си говорихме за Python, че не трябва да ползваме директно. Тук си го пишат директно в документацията, в security документацията. Не го ползвайте, защото има security проблеми. Или ако го ползвате, никога не го ползвайте с data provided от атакуващ. Сега, тук има нещо много важно, което не съм споменал майко сега. И това е, какво ще се случи, ако не цялата дейта е провайдната от атакуващия, само не е един параметър сте оставили възможен да се подава при записването на матча файл. Дори този един параметър е изключително опасен за вас. Защото ако цялостно, да кажем, имате 200K файл с дейта, който искате да лоднете във вашия application, дори един единствен параметър да е невалидиран, провайднат от атакуващ, той може да бъде evaluated до Ruby код и да бъде екзекютнат този Ruby код във вашата програма. Така, същото нещо важи и за JSON-а, YAML-ато и какво имаш още? Да, тук е споменава също за Regular Expression-ите, Evala, Sender, за който говорих, Global Function, се не доби, да, как ги нарича. Sender не е единствената глобална функция, която имаме. Така. Дълъгото забравих да ви прочета какво беше. Съжалявам. И с
Това май почти приключих, само да видя дали съм отворил всичките линкове, дето трябваше да отворя. Walking Ruby. Това го прегледахме. Не, това е RubyMotion. Mass Assignment. И ми... някакви въпроси, защото мисля, че се приключих с Ruby-то. Добре, само секунда, защото имам още един час, така че няма да се дотази.